Викенцето на люката с един чорап, защото не може да намерим другия. Тези птички са много интересни. Защо не гледате американския футбол, бе? Цяла Америка сега се е плеснала и там и гледа, притягила дъх. Това не знам от колко часа, нали? Заради се отмени гостото Флора. Така ще сте го гледали. Има някакъв матч, защото и по Фейсбук гледам много коментари, че има. Може да няма мач, след по 6 часа трябваше да сме на вечеря, пък ти го отмених. С един чорап ще я заснима. А много ми сладка как бутат е. Къде пак ще изчезна от другия? Някъде е паднал. Ето ти друг, ако искаш други два. Нося. Викен, сега и бутай гаргичи.